Николай Капитанов. Споделите тези красоти, какво може да ни кажеш исторически? Това, което можем днес да поговорим на темата, която сме поддали, е така наречената сграфито керамика от Второ Българско царство. Технологията с графито е известна с това, че настъпва в Византийската империя и придобива голяма популярност някъде в 11-12 век, включително и по българските земи. Интересното е, че тази керамика във Второ Българско царство стига до несравними нива на развитие. Това, което сме направили всъщност е както за директна, така и за духовна употреба. В тези съдове са от тях се хранили нашите цари. Колегата, който прави всъщност керамиката, е може би единствения в България, за съжаление, вече няма такива майстори, който прави такъв тип керамика. Здравейте, аз се казвам Валентин Димитров и съм майстор керамик. Работя керамика от дълги години, от 85-та година насам, и работя главно в областта на средновековната сграфито керамика. Ето като тази чиния. Най-характерното за тази керамика е тези птици и плетениците в тях. Тази керамика съм я учил от един майстор в Търново, Панчо Варбанов се казва. Той е един от хората, които са възстановявали, да кажа така, тази керамика. През 70-те години, когато в Търново вървят разкопките на Царевец, археолозите намират много съдове от тази керамика, от този период 12-14 век. Керамиките са известни по нашите земи доста дори преди самото злато. Мисля, че има на територията на България керамики над 8000 години, включително и от Варна. Тук има много интересни автентични фигурки. Но керамиката, това между другото е един от основните детайли, по които историците се ориентират за развитието на съответното общество. За съжаление, тази керамика по света е позната като византийска. За съжаление казвам, понеже в нашите музеи има много по-красиви екземпляри и може да се види в музея в Истанбул, в музея в Атина, в Солун. Има византийска керамика, обаче не е толкова пишна, толкова изящна и толкова красива. Аз съм обиколил музеите в Гърция, в Атина, музея на византийско изкуство, в Солун, и съм видял много такава керамика византийска. Има много керамика, но все някакси така еднообразни съдовите няма. Тук има много голямо разнообразие. Аз го отдавам и на това, че тук все още старите религии са били не съвсем забравени, защото в византийската там кръст, все около кръста са въртят. А тук култа към природата, към животните, растителните мотиви. С разни митични същества, намерени съдове такива. Това е нещо си от старите религии, тези змееве, тези неща, и е по-богата българската, макар и по-малко като намерени съдове, но по-художествено са по-богати и по-разнообразни. Сега ще ви покажа как се източва съд на гранчарското колело. Глината трябва да е хубаво-месена, да е хомогенизирана и по възможност да е без въздух. Отпуквам се топката и мокра се ръцете, водата ни е с маската, за да нямаме триене между глината и ръцете ни. Характерно за тези чинии, за керамиката, тази съдовата керамика от 12 век, че са върху тясно столче. Такъв е бил етикета на хранене. Така са се държали. Столчето е тясно, фаща се и така са се хранили. В българските земи това намира тези изделия намират своето място и биват много добре възприети от нашите местни и майстори и владетели и започва да се развива много интензивно. Тя става много пишна, с много красив рисунък, с много красиви цветове. Нещо, което изключително много впечатлява. Не случайно нещата са намерени в Царевец и в други средновековни крепости, има такива, но тази керамика е била така за елита. Керамиката на царя и на болярите. Тя е трудна и скъпа и съответно си я поръчват само хората, които могат да си я позволят. Тя е наистина царска керамика. Глината е местна, тукашна. Да.
Намерил съм си, през годините съм пробвал много места. А ти ли се правиш? Да, всъщност това са смес от две глини, две находища. Мелия с вода на топкова мелница, после филтър прес я обезводнява, я прави до желаната от мен твърдост и най-накрая хомогенизиране в вакуумен глиномес. Най-трудното е центрирането за мене. Да, Не съм е центрирал идеално. избърза да я пробиеш преди да се е центрирал. Центрирал, да. Може сега преди да почнеш да я източваш, да я доцентруваш. Ето, приятели, една саксийка. С какво се различава техниката, а и технологията при сегашното производство в сравнение с майсторите от миналото? Технологично няма почти никаква разлика. Сега, ако не броим това, че тогава са въртели гранчарско колело на крака, сега използваме електричество. Единствената сериозна разлика, която дава ефект различен, е това, че в момента използваме безоловни глазури, за разлика от това, че майсторите на времето са използвали оловни. След гранчарското колело ще видите как се ангубира. За ангубирането е нужно съдовите, както сме ги изработили така, да престоят известно време, да станат твърди така, ето както тази паничка, така като, да кажем, восъчна зрялост, твърда, но не суха. Това е ангобата. Ангобата всъщност е вид бяла глина. Старите майстори направо си казваха, хумосваме ги гранците от хума, нали, хумосваме. Разбъркваме, нали, да се стане еднородна и наплисквам съдчето с тази бяла ангоба. И оставям да засъхне отново до такава степен на восъчна зрялост. Това, което виждате тук, се прави докато съдът все още не е изсъхнал. Тоест започва да се чертаят едни линии, след това се отцветява по различен начин. Големият проблем на този тип изработка е, че всяка грешка се наказва. Да. Тоест в момента, в който объркате нещо, нали, Наново. чупите чинията и минавате на следващия етап. Да. Така че това го прави много интересно. Разбира се, ръчната изработка означава 100% уникалност. Няма начин да бъде повторено същото изделие по същия начин. А сега следващия етап – гравирането на царската керамика. Как се създава рисунката? Направили сме паничката от тази кафява глина, полели сме я с бяла глина. Като махаме бялата, глина се показва отдолу кафявата и така изграждаме рисунката. Сега ще направя тук около връз една двойна плетеница, така я наричаме двойна плетеница, така малко лекичко, съвсем леко с мек молив се скицирам, за да не надраскам и започвам да правя плетеницата. Контрола върху режещия инструмент е много важен. Усещането за симетрия идва след времето, защото това е една хореография на ръцете, в която вече мозъкът толкова не участва, колкото паметта на тялото. И както при бойните изкуства, колкото по-дълго време го правиш, толкова достигаш по-голямо съвършенство. Така засилваме контраста. И се показва отдолу Червената глина. червената глината. Това го даваме на Добре. калфата. На калфата продължаваме. Аз ще продължа с тази чинийка. На нея ще нарисувам вътре една птица, които са много характерни. Символа на царската власт. Подсветителите са ми същите, каквито са били преди 800 години. За жълтото железен окис, за зеленото меден окис. Тази керамика ние сме я възстановили в оригиналния формат като технология на изработка, този, който е ползван на 13 и 14 век.
И всъщност това, което виждате пред себе си, е един сервис, който съвсем спокойно може да бъде използван в днешното съвремие, но е ръчно изработен, точно така, както са го правили нашите майстори български преди 800 години. Направихме тази декорация. Сега следва следващия етап. Сега, така направени и мокри все още не могат да влязат в пещта. Оставяме да изсе, ето това е една изсъхнала чиния, готова за изпичане бисквитно. Как познаваме, че е изсъхнала? Като драсна с нокът, ако оставя бяла следа, значи, че можем да я сложим в пещта. Изпичаме ги, нареждаме ги в пещта и те от пещта излизат, значи, същата чиния, само че вече е червена, изпечена на бисквит. От температура. Да. Няма звук. Да. Има звук. Следва да глазираме чинията и да я поставим отново в пещта. Глазирането е най-лесният начин е да я потопим в глазурата и да я извадим. Глазурата, какво представлява глазурата? Глазурата е вид стъкло, което фирмите, които го произвеждат, го правят като стъкло, стопяват го и го смилат на прах. Ние ги купуваме глазурите на прах, разреждаме с вода, потапяме, изваждаме. Този прах полепва по съда и като го сложим в пещта, температурата отново стопява стъклото и то се разлива и става лъскаво и гладко. Като лак. Няма такива майстори в България, нали, освен на самоводската чершия при Нина, където може да се купи такава керамика, другия майстор е Валю. След тях не знам какво ще се случи с тази керамика, ще я гледаме само по музеите. За сега това е варианта, който ние сме възстановили и сега правим с негова помощ комплекти, които са значи, по време на Второто царство от тези чини, както са се хранили от тях, така са били окачвани по стената за украса. Ние това, което и сега правим да ги окачваме по стената, не сме го измислили ние. Още от тогава е тази традиция, така че това е нещо уникално. В крайна сметка да ползваш такива съдове, повече да се от чувстваш удоволствие. като български цар от Второто царство е още по-уникално. Приятели, това беше. До скоро и до нови срещи. Обичаме ви. Art Brain. Добри Дедомич.